студії «Удивительні відкриття» представлять темата «Історію життя», розказує Уолтер Файт. Искам да ви розкажа історія, която се случи на съвсем първата ми евангелизационна кампания, която проведох. Навярно познавате този невисок на ръст човек на име Франсуа Дюплеси. Навярно сте виждали негови проповеди по телевизията. Той периодично проповядва по студия «Удивителните открития». Трябва да отбележа, че той е най-добрият, мил и любезен от всички, с които някога съм се познавал. Не съм срещал в живота много такива хора за 26 години съвместна работа с него. Не чух да каже нищо лошо или отрицателно за друг човек. Ако някой някога е казвал нещо против него, случвало се да отида при него и да му кажа: «Защо позволяваш на този човек да разговаря така с теб?» И той обикновено казва: «Даже ако беше той първосвещеник, моят първосвещеник не желая да отговарям на тези нападки». И затова той винаги и при всички случаи в живота пази хубави думи. И даже в тези случаи, когато обстоятелствата са най-неблагоприятни. И веднъж с него за първи път провеждахме евангелизационна кампания. И тази кампания се провеждаше в такъв малък град с име Пол. Това бе тогава съвършено ново и неизвестно за мен дело. Аз излязох от атеизма и в този момент може да се каже, че преминах на противоположната страна в тази война. Мисля, че Бог е искал да ми даде тогава разбиране за началствата и властите, които действат зад кулисите в това противопоставяне. И също така, всяка вечер аз пътувах с колата си след работа, а в това време аз работех в университета. И също така решихме да вземем участие в тази евангелизационна кампания. В този малък град се провеждаха вечерни лекции. Трябваше да пътуваме до там на около 50 км и обратно на 50 км. Може да са били по-малко, на 35, например. Нещо около това. И ето пътувам в този град и планираме там да действаме в две направления или по два начина. Франсуа Дюплеси започна евангелизационната програма в една от залите и изнесе поредица от лекции по някаква стара адвентна тема. Темата се наричаше тогава «Мъртвите разказват приказки». Това бяха теми, свързани с археологията. И след седмица или две аз трябваше да започна семинар за здравословния начин на живот. И по този начин искахме да поканим хората в тази църква. И преди да започнем тази кампания, в тази църква имаше около 4 активни членове на църквата. Това бе причината защо искахме да проведем там кампания. Освен това, в тази църква имаше примерно 20 души, които само се причисляваха към тази църква, но никога не я посещавали. И затова на първо място искахме да подготвим самата църква. Но те, членовете на църквата, не искаха, просто не искаха да вземат никакво участие в евангелизацията. Всичко това не им се харесваше. Изобщо, можем да кажем, че църквата се състоеше от много проблематични хора. Една от членовете на църквата бе дама, която бе омъжена за неадвентист. И когато някой от членовете на църквата влизаше да ги посети, мъжът ѝ хвърляше по посетителите различни предмети. Хвърлял камъни и тухли. И даже веднъж се качил на покрива, пасторът дошъл в този момент да посети семейството и мъжът хвърлял плочки отгоре, опитвайки се да оцели пастора. Беше доста проблематична общност. Много проблематична. И така вечерите пътувах до там и после се връщах вкъщи. И веднъж на пътя между тези два града колата ми изведнъж спря. Цялото осветление на автомобила се изключи и аз се молих, тъй като бе късно през нощта и бе невъзможно да се обърна към никого за помощ. Нямаше никаква възможност някъде да отида. Чаках 20 минути понякога, но това бе до половин час, а понякога един. Аз чаках, надявайки се да премине автомобил и шофьора да помогне. Изведнъж внезапно цялото осветление в колата ми се включи. И продължавах да пътувам нататък. И това се случваше всяка нощ, когато се приближавах към конкретното място. Винаги бе едно и също място. Всеки път се случваше едно и също. И
Веднъж преживяхме ужасна опитност, когато се връщахме от църква. Беше събота, жена ми и аз пътувахме в колата. Приближихме се до това място и казах: ето отново сме на това място. Този път бе денем и означаваше, че не всичко е толкова лошо. Но видяхме куче. Изведнъж, което седеше на пътя, знаете, един такъв голям булмастив, много красиво куче, и това куче седеше на противоположната лента, на която пътувахме. Казах: знае, това куче седи на място, където обикновено спира колата ми през нощта. И ето кучето се изправи, опитвайки се да пресече пътя. И това се случи точно в този момент, когато се приближих към мястото. Намалих хода на колата, за да не се случи нищо. Но от това, което се случи, после пострада не аз, а кучето. Голям камион, подобен на пикап, мина през лентата, на която бе кучето. Надявах се, че шофьорът на камиона ще спре, но когато се изравнихме с това място, той удари кучето и мина върху него. Кучето се разлетя на парчета. Бях яростен. И си мислех колко ужасно е това, което направи шофьорът. Бързо обърнах колата и подгоних камиона. Но вътре в автомобила не видяхме никого. Отпред видяхме, че се приближаваме към четиристранно кръстовище. Беше открито място, но той внезапно изчезна от поле зрението ни и повече не го видяхме. И когато пристигнахме, за да проведем тази кампания, знаете ли, тогава започнаха да се случват доста странни неща. Искам да обърна вниманието ви на една особеност. Това бе първата евангелизационна кампания в цяла Южна Африка, на която присъстваха представители на различни раси. Това стана в момента, когато политическата ситуация в тази страна току-що бе започнала да се променя. И тогава решихме да проведем тази кампания и да поканим там представители на различни раси. И така в този град имаше зала. И радостно приемаха всеки човек, който дойдеше в тази зала. Нямало значение представител на какво племе, раса или вероизповедание бил този човек. И така, когато започнахме да провеждаме тази кампания, се случи една интересна история. Може би, преди да ви разкажа основната история, попутно ще ви разкажа още една история, която също се случи там. Един човек дойде, за да чуе лекцията, която провеждаше Франсуа. И този човек се заинтересува от истината, която чу там. И пожела да следва тази истина. После се прибрал вкъщи и казал на жена си: знаеш ли, искам да следвам тази истина. Но жена му застанала против това. Тя категорично била против това. И този човек пожела да покани Франсуа Дюплеси у дома си, за да обясни на жена му и да разсее подозренията му. И ето Франсуа отишъл у дома им, съпругата му донесла чай и когато го донесла, тя поставила направо на пода пред хода на дома и казала на Франсуа: ако си от църквата на адвентистите от седмия ден, трябва да пиеш чая, както пият и лочат кучетата направо от пода. Нямам и ни най-малко желание да ти прислужвам. Ето такова беше отношението към нас. И тогава този мъж толкова се разстроил по този повод, че решил повече да не посещава кампанията ни. След като минало кратко време, започнах да провеждам своята част от лекциите за здравословния начин на живот, които се провеждаха вече на друго място. И тази съпруга започна да посещава моите лекции. Дойде на лекциите, слушаше и накрая прие истината. И след това се върнала вкъщи и казала на съпруга си: просто съм във възторг. Разбрах, че сте били прави. Това е истина. С теб просто трябва да отидем в тази църква. И мъжът и отговорил: ако само отидеш в тази църква, ще те изгоня от къщи. Ти ми попречи да приема истината и аз сега ще ти попреча. И тогава тя казала: но трябва да отидем в тази църква. Тя с дъщеря си посети всички лекции, които изнесох, и затова каза: трябва да отидем в тази църква. А той тогава и казал: излез от спалнята. И тя отишла в друга стая и прекарала цялата нощ в другата стая. Тя плакала, ходила насам-натам, всичко претегляла,
Как е правилно да постъпи в тази ситуация? Толкова тежко е било да вземе решение. Мислила си какви могат да бъдат последствията след такова решение. Размишлявала, наистина ли трябва да пази съботата и другите заповеди? И изведнъж чула глас, който я повикал по име. И тя си помислила, о, сигурно е мъжът ми. Той сигурно е променил решението си и бързо влязла в спалнята и видяла, че мъжът я спи. Дори и хърка. И тя се върнала обратно в стаята си и седнала. И отново чула, че някой я вика по име. Тя отворила прозореца и погледнала и си помислила, може би някой от семейството ни има някакви проблеми. Но там нямало никого и тя отново седнала и отново чула, че някой я вика по име. И след това видяла видение. Две каменни плочи се спуснали надолу, точно пред нея. И гласът ти казал, пази Божиите заповеди. И след това тя се кръстила. Тя и нейната дъщеря. Ще отида малко напред и ще кажа, че мъжът и цялата следваща година от живота й е създавал много-много страдания. С течение на времето малко омекнал и толкова променил отношението си, че даже карал хора в църквата. Закарвал ги недалеко от църквата, а сам седял и чакал, докато богослужението приключи, но сам той нито веднъж не влязал в църковната зала, но вече бил съгласен с това, че жена му посещава тази църква. Веднъж Франсуа отишъл при него и казал, «Тук е толкова студено, защо не искаш да влезеш вътре? Ако не искаш, можеш да не участваш в богослужението». Сега имаме кръщение и този човек казал, «Добре, влязъл в църковното помещение, седнал отзад и когато службата вече приключила и вече излязохме през вратата, той казал, «Толкова съм упорит, пропуснах кръщението си», на което Франсуа му отговорил, «Нищо не си пропуснал, сега ще отворим църквата и ще те кръстим». Ето как работи Бог. И така, сам бях свидетел на всички тези чудеса. Преживях опитността, когато колата ми всяка нощ се спираше на това място. Там се случи нещо с още един човек, който днес активно работи и дори служи като пастор в една от нашите църкви. И ето този човек веднъж ми позвани и се намираше в ужасна паника. Това се случи, когато се провеждаше тази евангелизационна кампания и той ми каза, това е толкова силна заблуда. Позваних на Франсуа Дюплеси, за да го попитам за нещо и ми отговори някаква жена. Тя толкова силно ми крещеше. Когато тя крещеше, имаше някакъв демоничен вик. Толкова силно се изплаших, че хвърлих телефона. И той ме попита, можете ли да ми обясните изобщо какво се случва тук? Тогава му отговорих, нямам и най-малка представа за това, което се случва. И така, аз му позваних. Жена ми в този момент бе у дома. Позваних на Франсуа и го попитах, какво се случва? И когато му позваних, то ми отговори някаква жена. И тя се разсмя, подобно на демони, както се смеят, и закрещя направо в слушалката и каза, ще направя с него всичко, което си поискам. Ще направя с него всичко, което си поискам. Той седи на пода. Свършил е. И отново закрещя, както крещят демони. Жена ми чуваше как онази жена крещи по телефона. Макар разстоянието да бе такова, каквото е сега между мен и последния ред в църквата. Хвърлих слушалката на телефона, оставайки в недоумение какво се случва изобщо тук. Силно се изплаших тогава. И размишлявах какво се случва. Помислих си, може би неправилно набрах номера на телефона. И набрах номера още веднъж. И тогава отговори вече съпругата на Франсуа и плачеше от другата страна на телефонната слушалка. Попитах я какво се случи. Тя отговори, не зная, но Франсуа седи на пода в кабинета и не може да стане. Отговорих и добре, сега идваме у вас. Настанихме децата си в колата и бързо се насочихме натам. И така, какво се бе случило? Срещу Франсуа се изправила доста голяма опозиция. Градът, в който провеждахме с него тази кампания, се нарича Пол. И служителите от другите църкви оказвали натиск на конференцията ни до такава степен, че не можете изобщо да си представите каква власт притежаваха тези хора. Тъй като в Южна Африка църква и държава вече са единни.
В действителност, религията, която там е най-много разпространена, е калвинизмът. И калвинистите изповядват учението за предопределение. И за да засилят тази теория, те я съединили с расизма. И тъй като на кампанията ни присъстваха представители на различни раси, то ние срещнахме огромна силна опозиция, не само от самото население на града, но също и от страна на местните църкви. И така те оказали натиск върху конференцията, а те са се обадили на Франсуа и му казали, че трябва веднага да прекрати кампанията си, тъй като това е довело до много сериозни проблеми. Наблюдавахме как около нас се случваха всички тези чудеса и решихме, не, в никакъв случай няма да прекратим тази кампания. Франсуа взе решение да не прекратява кампанията. И няма значение, каза той, дори ако министър-председателят каже да спрем кампанията. Това е Божие дело и вечната съдба на душите е поставена тук на карта. Но те направили живота му нещастен и затова той седнал на пода и не можел повече да се изправи. И затова, когато дойдохме в дома му, го намерихме да седи на пода в кабинета му. Погледнах го и казах, какво изобщо се случва? Той не може да стане, не може да се движи. Това се случваше не само на духовно, мислено ниво, но и физически. Не можеше да се движи. Вечерта той трябваше да чете поредната лекция. И си помислих, какво да направим в тази ситуация? И ние се помолихме. Помолихме се още веднъж. И след това заедно с приятеля ни повдигнахме Франсуа и той седеше, знаете ли, в позата на ембрион. И не можеше да стане. Не можеше да излезе от това състояние и затова го вдигнахме. Вдигнахме го. Той е човек не голям на ръст, лек е. Повдигнахме го и го занесохме в колата. Настанихме го в колата и го закарахме на кампанията. Настанихме го в същата тази поза. Той така и не можеше да се изправи и седеше на пода. Занесохме го в залата и го настанихме на предната седалка с лице към зрителите. И когато дойде време да започне тази среща, той оставаше в същото състояние и не можеше да се движи. Молихме се и правихме всичко, което бе възможно да направим от наша страна. При това трудно можеше да говори. Вдигнахме го и го поставихме отстрани на катедрата, защото не можеше да стои зад катедрата и нямаше да се вижда зад катедрата. И затова го поставихме отстрани на катедрата. Дадохме му в ръка микрофона и той започна шепнешком да казва лекцията си. И знаете ли, той шепнешком казваше темата си. Започна шепнешком, но постепенно гласът му ставаше все по-силен и по-силен и по-силен и постепенно стана на крака и след примерно 15 минути той бе вече предишният Франсуа. И въпрос, защо Бог позволи да се случват такива странни събития? Тогава осъзнах, че нашата война не е срещу кръв и плът. Това са истински проблеми, съществуват истински реални демони, които работят зад кулисите, за да контратакуват работата, която Бог извършва. И това, че автомобилът ми постоянно спираше на онова място. И това, че камионът пръсна кучето точно пред очите на децата ни. Знаете ли, в децата започна тогава истинска истерия. Те се бояха след това да посещават тази църква. Дяволът приложи цялата си власт и сила, за да предотврати появата ни в тази църква на тези срещи. Но по-нататъчните събития бяха още по-поразителни. Защото когато тази кампания вече приближаваше своя завършек, там имаше повече от 60 човека, които взеха решение да се присъединят към църквата на адвентистите от седмия ден. Но трябва да разберете атмосферата, настроението, което присъстваше в това африканско общество. Там имаше просто невероятна ненавист към всичко, което не е и не е свързано с държавната църква. Ако адвентист от седмия ден живее в някакъв малък град и умре, то не позволяват да бъде погребан в гробището, което се намира в този град. Този човек трябва да бъде погребан някъде по-далече, като презрян и отхвърлен, защото църквата, а там присъства калвинистката църква, и тя не позволява на тези жестоки и злобни сектанти да бъдат погребани на тяхното църковно гробище.
или на общественото гробище. И словото на служителите, които живеят там, думата им е закон. И ако след тази кампания имаме повече от 60 души, които са решили да се присъединят към нашата църква, и това бе първата църква в страната, в която се намираха представители на различни раси. Това бе първата и единствена църква по него време. И това доведе до създаването на определено напрежение, защото тези хора, които посещаваха тази църква, някои от тях бяха бели, а някои не бяха бели. И тези хора, които бяха не бели, можеха да бъдат отнесени към така наречената цветна раса. Това бе цветната раса. Цветната раса в Южна Африка се получи в резултат на смесването между бялата раса от една страна и хотентоти и бушмени от другата страна. И така има смесване между бялата раса и черната раса. И така имаше смесване. Две раси. Изобщо историята на Южна Африка е много поразителна. Когато белите момчета за първи път дошли в Африка, те нямали жени. И затова трябвало да си имат работа с тези, които са по-достъпни за тях в това положение. Това е което се случи в Южна Африка. Но предубеждението бе просто невероятно. Имам предвид, че предубеждението бе издигнато в ранг на закон. И затова тази църква бе раздирана от възникналото напрежение. Беше просто потресаващо напрежение и потресаваща борба. И ние с Франсуа просто напразно се опитвахме да потушим възникващите ту-тук, ту-там огнища на напрежение. И тогава един от присъстващите на тези срещи каза: «Не можете да организирате тук смесена църква. Точка. Това просто е невъзможно. Поради толкова силни различия в културата, никога няма да можем да се покланяме на Бога заедно. Някои от присъстващите там хора използваха на богослужение съвсем друга музика, други стилове и ритми. Те не четат Библията, както ние я четем. Няма да пеят църковни песни, както ние ги пеем. По друг начин се обличат. Накратко казано, имаше много такива неща, които дори не искам сега да ви повтарям. И се опитвахме много пъти някак да съгласуваме тези различни възгледи, но бе невъзможно да се направи. И след това те казаха: ако всичко това се влушава повече и черни хора идват в тази църква, тогава това ще бъде пълна катастрофа. И те започнаха отново да изброяват и споменават всички тези проблеми. Но трябва да отбележим, че не всички се държаха по подобен начин. Образува се, знаете, такова ядро, което съставляваше хората, които искаха да приемат истината. Приеха съботата, приеха всички тези неща, но не искаха да се примирят с присъствието там на всяко коляно и език, народ и племе. Подобно е на това, когато хората понякога казват: приемаме всичко, приемаме съботата, приемаме спасението. Но здравната реформа – не. С това не можем да се съгласим изобщо. И тук се случиха съвсем същите процеси. Понякога сме много избирателни и решаваме кое да приемем и кое да не приемем. И по този начин достигнахме до състояние, че цялата църква се изправи готова пред това да се разпадне на части. Всяка извършена работа, всяка болка, всички страдания, които преживяхме, се оказаха напразни, защото цялата църква започна да се руши и да се разпада. И една сутрин провеждах богослужение. Беше събота, бяха два града, където Франсуа бе пастор. Единият град се наричаше Пол, а вторият град се наричаше Паро. На английски език това звучи различно, но африканс това звучи като Парон и Паро. И ако бързо ги произнасяте, ще се получи примерно така: Парон, Парон. Парон, Парон. И така Франсуа ми звъни и казва: ти ще проповядваш Парон днес, а аз ще проповядвам в Паро днес. Аз му казвам: прекрасно, много благодаря. И в края се оказахме в една и съща църква. А разстоянието между тях е 30-40 км. Според времето, трябва вече да започнете да проповядвате, а се намирате не в мястото, където трябва. И за това, за да не се объркваме, започнах да действам последната методика. Той продължаваше да ми звъни и да казва: ти днес ще проповядваш в Паро. Тогава го попитах: имаш предвид Парон или Паро? Той отговаряше: не, този път Парон.
И по този начин се разбирахме. Влязох в тази църква, за да проведа служба и си помислих: о, отново имаме проблеми. Всички членове на църквата седяха. Между тях постоянно възникваха спорове, борба и разногласия. В общността имаше доста обтегната агресивна атмосфера. Излязох напред, защото дойде време вече да се проведе тази служба. И когато излязох напред, черна жена отиде на най-задните редове. Обърнах се с ужас, защото това не бе цветна жена, а принадлежеше към черната раса. Цветните хора дойдоха и там имаше представители на целия спектър, от светлото до най-тъмното. Но тази жена бе от друга група. Тя бе представителка на чернокожата раса. Бе облечена безупречно. Просто безупречно. Жена ми помни по-добре от мен как бе облечена тази жена. Но всеки в църквата се обърна тогава и можеше да се забележи как се изправят косите на някои глави. И влезе тази жена и седна, примерно, ето тук. А жена ми седеше точно зад нея и я наблюдаваше. И когато бе произнесен номера на първата песен, която всички се канехме да изпеем, тази жена стана заедно с всички и тя пееше. Не гледаше в книгата, където беше текстът на песента. Пееше чудно. Гласът ѝ звучеше и се разнасяше по цялата зала. И тогава си помислихме, това е странно, защото какво казваха тези хора? Че чернокожите никога не могат да пеят нашите песни, както ние ги пеем. Те имат съвсем друга култура. Трябва да ги научим да пеят нашите химни. А тя дори нямаше книжка с песни, но пееше просто чудесно. Държеше в ръцете си Библия. Аз проповядвах и провеждах службата, и когато споменавах някой текст от Библията, тя бързо го намираше. Тя правеше всичко, което тази група каза, че това никога няма да стане. Бе безупречно облечена, подобно на човек как се обличат представителите на западната цивилизация. Тя пееше песните с кристално чист, ясен глас като звънче. Нямаше никакви проявления, каквито очаквахме. И така, тя изпя втората песен и третата песен. Нейният глас звучеше подобно на ангелски глас. Бях просто поразен от това, което видях и продължавах да я наблюдавам. Помислих си, о, Бог изпрати тази жена, за да разруши фанатизма и предубеждението на тези хора. И ето след края на службата, какво обикновено трябва да направи пасторът? Пасторът обикновено излиза там, отива в края на залата и поздравява хората, стоейки в края на залата. И ето хората излизаха от църквата, а ние ги поздравявахме. И аз чаках да видя тази дама, защото исках да я попитам откъде е и как е дошла в тази църква, тъй като в този град имаше църква на адвентистите от седмия ден за чернокожи. Защо е дошла именно в тази църква, тъй като имаше и друга църква, която е можела да посети. Исках да разбера и да получа отговори на въпросите си. И когато всички хора вече излязоха от залата на църквата, тя така и не се появи. И казах на жена си, която стоеше не много далеч от мен. Аз си казах, къде е тя? Трябваше да е още тук. И така излязохме на улицата, за да я намерим, но от нея не бе останала и следа. Нямаше друга възможност да излезе на улицата, освен ако не мине покрай нас. Този участък беше заобиколен от ограда и нямаше никакъв начин незабелязано да премине и излезе от църквата. Вярвам, че Бог тогава изпрати ангел, чернокож ангел, ако можем така да кажем, за да разруши фанатизма сред Божия народ. Не беше много дълго, изминаха около две седмици и всички смутители, тези, които създаваха проблеми в тази църква, напуснаха църквата. Около 10 човека те отказаха да останат в тази общност, защото я посещаваха представители на различни раси. Това бе първата църква в Южна Африка, която посещаваха представители на различни раси. И каква привилегия е да служим на такъв Бог, който в тези последни финални епизоди на земната история желая да доведе и да присъедини в едно всички раси, всички племена и всички народи и да създаде един народ под управлението на един Бог, народ, който го обича и пази заповедите му.
Това е което желая за всички вас. За да разберете, че вестта, която ни е дадена, не е проста вест. Това е вест, която води до разделение. Това е призив към цялото човечество. Да оставим на страна всички различия, всички конфликти и да се съберем под едно знаме. Библията казва, че те са се събрали под едно знаме, под знамето на Божия закон. Защото тези, които пазят Божия закон, те ще обичат ближния си, както самия себе си. И тогава повече няма да се стремите да заемате по-високо място. Нас получих още някой урок от това. То причини немалко раздори. Чуйте какво казва Бог, преди да чуете какво ще ви каже човек. Ако Бог ви каже да направите нещо, а някой друг от хората ви каже да спрете и да не го правите, а вие точно знаете, че Бог ви е казал да го направите, ако Бог ви е казал да го направите, ако Бог ви е казал да направите нещо в делото на евангелизацията, а някой от хората се опитва да ви спре, то знайте, че това не е от Бога. Вие трябва да се покорявате на Бога, а не на човек. И в самото начало това оказваше много силно влияние на живота ми като евангелизатор. Това ми показа, че ако правя това, което зная, че е правилно, и непоколебимо продължавам да вървя по този път, то дори не си мислете, че може така да се случи, Бог да ви остави или да ви забрави. Той ще бъде с вас. Аз преживях по този повод толкова много различни случаи, когато носих тази вест на хората. Имаше случаи, когато даже животът ми е бил в опасност. И Бог ни преведе и без нас във всеки отделен случай. Никога няма да забравя това, което се случи веднъж в Словения. Намирахме се там на сцената и представители на православната църква извикаха милиция и решиха да прекъснат срещата. Те дойдоха на срещата ни, качиха се на сцената, а това бе огромна зала. Там присъстваха повече от 1000 човека, които дойдоха на тази среща. Тези хора се качиха на сцената, изтеглиха от ръцете ми микрофона, изтласкаха ме встрани. Имахме такава с неголям ръст, мъничка преводачка. Я изтласкаха встрани. Аз отидох и застанах пред нея. И те ми казаха да сляза от сцената. Аз отказах. Тази сцена не им принадлежеше. Това е Божия сцена. И те погледнаха хората и казаха, ако хората веднага не напуснат залата, то те ще извикат милиция. Известно ли ви е, че православната църква там има своя лична полиция, така че никой да не им се меси в делата им? И те казаха на хората незабавно да напуснат залата, в противен случай ще се върнем и ще се справим с всички вас. И всички хора станаха като един. Вече си мислих, че се канят да си отидат, но не, те излязоха отпред и казаха, не, вие ще си отидете, иначе ние с вас ще се разправим. И след това този човек малко отстъпи и каза, ще се върна тук след 15 минути и ще ви изкараме от тук. Смятам да доведа тук допълнителни сили. А президентът на тази конференция присъстваше там и позвани на полицията. И дойде полицията, дойде началникът на полицията. С всичките си офицери. И заедно с него имаше 250 полицаи. И те застанаха наоколо в залата. И началникът на полицията с офицерите си седна на предния ред на тази среща. Тези хора дойдоха и доведоха със себе си още стотици хора, за да започнат нападение на залата ни. И началникът на полицията тогава взе книгата и каза, че в тази книга е заложен законът. И той им обясни, че има право да ги арестува и да ги постави без съд зад решетки за няколко месеца, заради това, че са предизвикали всички тези безпорядки на обществено място.
И след това се отказаха от идеята да ни нападнат и на цялата тази евангелска кампания се намирах под охраната и попечителството на полицията. И това ми напомни нещо. Ако ви се наложи да послушате неголямо количество хора, то Бог може да увеличи броя на присъстващите. И така, в това сражение останете верни на Бога и продължавайте да проповядвате веста. Получих още някои уроци. Дяволът винаги ще воюва против вас, докато проповядвате Божията истина. Винаги ще се намирате във война, но трябва да се научите и да се съгласите с факта, че не можете сами да го победите. И вие нямате контрол над него. Нужно ви е просто да се движите напред, а последствията да оставите на Бога. А Той е казал, никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Помня как провеждахме една евангелска кампания в Кейптаун. Тогава живее в град на име Съмърсет Уест. И по време на кампанията един известен евангелизатор в кавички, действително той дойде после в истината, цялото му семейство дойде в истината. Но дяволът тогава толкова затрудняваше нас и правеше всичко, което е по силите му, за да няма възможност да се проведе тази кампания. Сатана не ме атакуваше направо, както обикновено ставаше до тогава, а започна да атакува жена ми и семейството ми. И затова жена ми трябваше да премине през операция. Ние обяснихме тогава на доктора какво се случва, но той напълно ни игнорира. И след тази операция, жена ми без малко да умре. Около семейството ни се сгъстиха облаци. В тази нощ, жена ми бе у дома. Аз тръгнах, за да проведа тази кампания. Дойде доктор и каза, че е нужно незабавно да се отведе в болница и че не е уверен, че ще оживее. И тогава докторът направи всичко възможно, за да спре в жена ми вътрешния кръвоизлив. Котаракът ни го удари кола на улицата и котаракът подскочи през прозореца направо на коленете на малката ми дъщеря. Тя тогава бе на около 6 или 7 години и котката умря направо на коленете й. И така се получи, че в едната стая стана истерия с дъщеря ми, а в другата стая умираше жена ми. И аз оставих всичко и спешно се отправих в болницата с жена ми. И там ми направиха спешна операция. Удаде им се да спасят живота й. Жена ми премина през реанимация. Казах и, че ще отменя всички срещи от евангелизационната кампания днес вечерта, за да бъда с нея. На което тя отговори, не, не е нужно да го правиш, ще отидеш там. Но аз казах, не мога да отида там и няма да отида там. Но тя каза, ще отидеш, защото ако това е от Бога, то Той ще се погрижи за мен. Докторът ми каза, че тя вече няма да е между живите, когато се върна. И аз казах, оставам. Но жена ми каза, не, ще отидеш. И през тази нощ, този известен евангелизатор взе решение в полза за истината. И така постоянно издигане нагоре и тежко сражение. И не прилича на лек път за пътешествие. Жена ми бе толкова слаба след тази операция, тъй като бе изгубила почти цялата си кръв и се нуждаеше от постоянно преливане на кръв. Нещо не бе както трябва в тази операция. Аз не присъствах там, провеждах кампанията. При това през деня преподавах в университета, а вечер проповядвах тази кампания. И жена ми и се наложи сама да се справя с всички тези проблеми. Тя сама премина през всичко това. Бе толкова слаба, че не можеше сама да се добере до банята. И при това нямахме пари, защото от момента, в който станах адвентист от седмия ден, всичките ми финанси просто изчезнаха и станахме толкова бедни, че нямахме пари да наемем медицинска сестра, за да се грижи за жена ми. Бяхме нови в църквата. И при това бяхме горди хора в това време.
По-скоро бихме изяли обувките си, отколкото да помолим някого за помощ. Между другото, да се постъпва така също е глупаво. И ето жена ми оставаше сама вкъщи, когато аз отивах да преподавам в университета. И за съжаление, университетът бе прекалено далече, за да мога да дойда вкъщи и някак да й помогна. Затова обикновено сутрин застилах кревата, донасех и закуска и продукти, подготвях децата за училище и правех всички тези неща, които обикновено правеше жена ми. И след това заминавах, но нямах възможност да се върна, дори след обеда. Помагах да приготвим ваната и се надявах, че всичко ще е нормално, тъй като нямах възможност да дойда след обяда. Аз оставих до нея чиния с плодове. Тя много обича плодове. Слагах до кревата и хляб, и плодове, и всичко, което й бе нужно. Тя не можеше изобщо да става, тъй като бе твърде слаба, за да става. И разбира се, тя бе сама вкъщи. Децата бяха тогава в училище, тя бе напълно сама и нямаше никой, който да може да й помогне. Бе слаба и преживяваше много силна депресия при това. Имахме куче и котка. И в това време в страната ни бе доста спокойно. И входните врати през цялото време бяха незаключени. И затова кучето и котката имаха достъп до къщата и можеха да излизат в градината и да правят каквото им е нужно. Но жена ми се чувстваше много самотна. И веднъж, когато лежеше така на постелята си, тя чула някакво слабо почукване. Това и се е сторило странно. Какво може да е това? И после се оказа, че това е катеричка. Жена ми обича животните и затова тя наблюдавала тази катеричка и тя била дива. И котките обикновено преследват такива катерички, ловят ги и ги убиват. Но тази катеричка преминава незабелязано покрай кучето, покрай котката и нито котката и нито кучето не са сторили нищо. Тази катеричка скочила направо на кревата на жена ми. След това винаги идвало, когато било време за обяд. Приближавала се към чинията с плодовете, която оставях за жена ми. И жена ми делила с нея авокадото. Отделяла и някаква част. И след това катеричката скачала на стола, обтягала се на слънце и спала там около половин час и дори повече понякога. Това доставило радост на жена ми и я поддържало. Това продължи 6 седмици. Всеки ден, в продължение на 6 седмици, по време на обяд, тази катеричка се спускала по коридора, скачала на кревата и утешавала я, стояла малко с нея, спала край нея и си отивала. И след 6 седмици, когато жена ми вече можеше да се повдига сама и започна да се придвижва из къщи, катеричката повече не влизаше в къщи, но оставаше на дърветата край къщата. Когато жена ми веднъж малко се закрепи и се намираше в кухнята, погледна и видя тази катеричка, която бе там на дървото. Тя се спуснала от него и бързо притичала вътре в къщата. Дошла до жена ми, покатерила се по крака й и се покачила на рамото й. След това се преместила на другото рамо. След това се спуснала по другия крак и избягала, като пак се качила на дървото. След това катеричката повече не е дошла. И какъв урок можем да получим от тези истории? Знаете ли, Бог се проявява в малките неща. Той се проявява не само в някакви големи и велики неща, но и в малките неща също. Той се грижи за нас. Това ни придава решителност, независимо от това какво се случва с нас. Тъй като няма значение какво предприема дяволът срещу вас, Бог все едно ще ви даде мир. И ние все още сме тук, нали? След всичко, което сме преживяли в живота си, веднъж провеждах лекции в град Дурбин, един от големите градове в Южна Африка. Този град е 4 пъти по-голям от Ванкувър. За да имате представа от каква величина е този град. Веднъж провеждах лекции в университета там, който се наричаше Дурбан Уестлоу.
И вече в средата на лекциите ми, а не бяха прости лекции, това бе част от поредицата лекции с заглавие «Масова атака». Бе тази поредица от лекции, която донесе толкова много проблеми, но в същото време тази поредица лекции помагаше да се доведат толкова много хора при Бога, така че проблеми винаги има там, където има плодове. И на тези лекции внезапно веднъж се чу вик: «Моля всички да станат!» И всеки стана и влезе кралицата. Не кралицата на Великобритания, а африканската кралица, от народа, който се нарича Зулу. Народът Зулу е разделен на вождове и на тази част, която принадлежи на краля. И всички те са свързани, но вождовете играят различна роля при краля. По това време и досега вожд от тях бе Гача Бутулези. Той също така изпълнявал задълженията на министър-председател, паралелно с Нелсън Мандела. Ако Нелсън Мандела си отиде, той би останал основният министър-председател тогава. И този вожд бил от адвентно семейство. Сам той не е бил адвентист, но майка му била адвентистка от седмия ден. От гледна точка на политиката за него било, навярно, не съвсем целесообразно да бъде адвентист. Но кралицата била женена за краля. И тази кралица била една от 21 жени на краля. За да разберете всичко това, че това работи както по времето на Естир. Ако царят те вика и ти се съпротивляваш, това означава, че е дошъл краят ти. Задължени сте да се съгласите в такъв случай. Това е просто необходимо условие. Но тази кралица дойде тогава с всичките си приближени в африканско облекло. Седна на първия ред. Наричат я кралица Инфантеи. И била адвентистка от седмия ден. Била единствената адвентистка от седмия ден в цялото това семейство. Всички останали жени на краля не били адвентистки. И по този начин започнах лекциите си и повечето от присъстващите там, както разбрахте, бяха политици. И вече след първата лекция, тази кралица стана и дойде до мен и ми каза: «Ще възразите ли, ако седна от първия ред назад, защото лошо виждам тук?» Тоест, тя поиска от мене позволение да се премести. Тя бе кралица. След това позвани на краля и поиска разрешение да остане на още една лекция. И той и позволи да го направи. Когато кралицата влезе, тя не влезе сама. Съпровождаха я бодигардовете й. Имаше 5-6 бодигарда. Държавните лица също я съпровождаха, за да наблюдават всичко дали е вред. Т.е. заедно с нея на тези лекции присъстваха всички официални лица на тази държава. И вече в края на тези лекции тя ми каза: «Тази вест трябва да се проповядва по целия свят. Тази вест трябва да се предава по всеки национален телевизионен канал. Тъй като аз познавам тази вест и зная, че това, което казвате тук, е истина. И ще бъдете ли така любезни да ми изпратите DVD-дискове с записи на тази поредица от лекции? Бих искала цялото ръководство на нашата страна да се запознае с тези теми. Изпратихме и след това комплект дискове, но знаете как се случва, предали ли са и официалните лица дисковете или не, не ми е известно. Но след този случай имах възможност да разговарям с началника на полицията и също така имах възможност да беседвам с много високопоставени държавни лица. А също така ми е известно, че тази вест пребивава сред най-високопоставените хора на този свят. Тази вест е в хора, които заемат най-високите длъжности в различни посолства по целия свят. Имам пълно досие за разпространението на тази вест. Също така тази вест се намира и сред висшите военни кръгове и дори войниците в Ирак гледали дискове с тази вест. И затова не трябва да недооценяваме Бога и как Той действа в света. Благодаря на всички за вниманието.